Добро утро, хора! Днес е 20 декември и ми е последния работен ден в училището. И сега ще закусвам, ще си направя един чай и ще ви покажа как ще се приготвя за коледното ни парти. След което ще излизам на кафе с приятелка и след това ще подреждам малко вкъщи, защото е пълен хаос. Има чини за миене, има подаръци за прибиране и ще си направя нещо за вечеря, така че добре дошли в моя влог и ще се радвам да прекарате деня с мен. Някакво време по-късно е. Почти си изпих чая. Отначало не ми хареса, но след това ми хареса. Но може би по-добре да бях сложила по-малко. Аз сложих 3 чайни лъжици в каната. Не знам колко милилитра, ама стана горе-долу 2 такива пълни чаши. Доста е силен. Понеже има канела, роза, портокал и черен чай и са доста силни вкусове, но е хубав. Просто може би малко по-слаб би ми харесал. Извинете за моето състояние на косата, обаче искам да я разплета в последния момент и да я държа така, понеже моята коса е много мека и тънка и просто не стои на прически. И ако я пусна сега, може би след половин час ще е почти права. А пък ако излагам пяна или някакъв лак, просто става супер твърда и се сплъстява на една огромна топка и тук отзад, така че предпочитам да си го спестя, да няма мажа с нищо, да не отежнявам и така. Имам още някакво време преди да изляза и преди изобщо да започна да се приготвям. Затова, преди да ви покажа как ще се приготвя, исках да ви покажа какво си купих от втората употреба. Знаете, че много обичам да си купувам неща от втората употреба. Тук има една втора употреба, Freya, и там има много хубави неща. Просто няма път, в който да не съм влязла и да не ми е харесало нещо. И този път в сряда реших да отида, понеже във всяка сряда има 20% намаление на Gen Z. И понеже попадам в тази категория, реших да се възползвам и да отида да си пазарувам, когато има намаление за мен. Така, този път, като пазарувах, реших да заложа на пуловери, т.е. нещо, което е функционално. По принцип пробвах и едни рокли, поли и така нататък, обаче защо? Защо саме? Даже наскоро си купих от Remix. Не знам дали ви показах. Май не съм показала какво си взех от Remix. Така че сега ще ви покажа набързо какво си взех от Freya. И после ще ви покажа от Remix. От Remix са само 3 неща. От Freya 4. Започвам с първия пуловер. Той е поло. Ето по този начин. Тук на врата се сгъва така. Широк е. И тук има копчета от тук и по рамото. Между другото имах подобен пуловер преди години. Точно даже беше със същите копчета и така същата... Пак беше с поло, но не толкова широко. Почти същия имах преди, просто много се захъби бялото. И много се радвам, защото аз си го харесвах и сега имам подобен. Почти на ръба са ми ръкавите, да са ми къси.
Но да, иначе е мекичък, приятен е и струваше 11 лева. Може да си сметнете там 11 лева минус 20%, колко се получава. Но за 4, купих си 4 пуловера, за 4-те съм дала общо 35 лева. Така че, мисля, че е много добре. Вторият пък е чисто черен. Аз този вече съм го носила даже. Той е съвсем обикновен и пак е поло, като може да се носи така или отново да се прегъне с по-широки ръкави. И на мен много ми харесва, защото е супер семпъл, обаче е плътен, плътна материя е. 50% памук, 50% полиестер е. И да, просто стои хубаво. Готин детайл е, че има такива външни ръбове. Както и долу. Няма ръб, ами е просто така. Няма кант по-скоро. Събира доста косми, ако имате и животни, имайте го предвид. Този пуловер е на Zara и е от тази колекция с кръгчето. Не знам дали знаете, но Zara имат 3 вида артикули с кръгче, с триъгълник и с квадрат. Понеже приятеля ми преди години работеше в Zara и ми беше казал каква е разликата, обаче не се сещам кои бяха най-висококачествените. С триъгълника със сигурност са най-нискокачествените. Тези, които се водят търфа или траф. Тези с кръгче и с квадратче са най-хубави, но не се сещам кои бяха по-високо клас, кръгчето или квадратчето. Имам дрехи с кръгче и с квадратче и наистина, не знам кои са по-хубави, но наистина са по-хубави от тези с триъгълника. Просто и като издържливост на материята, като всичко. Така, следващият пуловер е много странен цвят. На мен в магазина ми изглеждаше бежев и в момента на камерата също изглежда бежев, но на живо реално изглежда много бледо розов, като пепел от рози. И той е съвсем обикновен по тялото с прилепна ръкав. Детайлът са ето тези плетки, които реално леко прозират. Това му е интересното. Той беше 13 лева. Този черния забравих да ви кажа, аз съм махнала цената, но той беше 12 лева. И последният. Такова нещо също имах доскоро, обаче моето беше много захабено и избледняло. Та взех си чисто черно поло, рипсено по тялото, като просто да го използвам за леяринг или като основа да градя върху нея с аксесуари за моите тоалети. Това поло струваше 7 лева и няма етикет, да видя на каква марка е било. Първото поло също нямаше етикет и това е на марката Topshop. И пише, че е 40 размера, пък е супер малко. Аз мислех, че 40 отговаря на XL. Така, това бяха покупките от Freya и смятам днешния ми тоалет да се върти около тях като основа. Чудя се дали да не сложа този пуловер и може би да го съчетая с един от тези панталони или този, който сте виждали може би в минали видеа. Той е от Remix. Не знам дали ще си пасна цветово, но реално мисля, че така бежова гама би било хубаво. Или пък, ако искам да е малко по-цветно и интересно, да сложа тези дънки. Тези дънки, между другото, също са от Remix и също ги има в предходно видео, така че може да видите каква добра находка съм. Само дето ми бяха много дълги и ги карах на шивач да ми ги скъсят. Но бяха супер. Или може би около това, понеже, както казах, на живо този пуловер е малко по-розовикъв.
И мисля, че би си паснал с синьото. Така на камерата, не знам дали изглежда добре. След малко ще ги пробвам и двата варианта и ще преценя с кой от двата да съм. Сега да отидем към дрехите от Remix, които си поръчах. Така, от Remix си поръчах 2 рокли и 1 чанта. Ще започна с чантата. Ето това е чантата, черна, във формата на розичка с сребрист елемент. Чантата е мекичка и доста малка. Ето така с тези топчета се откопчава. Не съм свикнала просто. И така, вътре е доста мъничка. Има едно малко разделение, може би за гланц, червило нещо. И може да събере портмоне и телефон. Или карт холдър и телефон. Но да, ще ми свърши работа. Имам и по-малки чанти, така че тази е супер размер за мен. И с такава тъничка връзка. Тук ще се разгуби. Добре, аз просто я дръпнах много силно. Готови сме. Това е чантичката и си я взех най-вече за визията ми за Нова година, която почти съм сгубила вече напълно, но роклята ми за Нова година може да видите в миналото ми видео за пазаруване на зимни находки. Там си купих и роклята за Нова година, която е съвсем обикновена черна къса рокля. И смятам да добавя сребристи детайли, като тази чанта. Купих си черпогашник с сребристи камъни. Не съм сигурна дали ще бъде с него или един друг, който е с на цветя мрежест. Ще видя кой стои по-хубаво. Чантата, едни висящи обеци съм си купила и пръстен. И един чокър за врата с черна розичка, но не знам дали няма да стане прекалено много розичките. Или пък ще се връзват добре, така че все още не съм пробвала всичко заедно, за да видя как. Най-много ми харесва, но ще я пробвам. Следващото нещо е една рокля на марката, не знам, Valji или нещо такова. Но ето това е роклята, тя е по-дълга. Отгоре е с една през рамка и от другата страна е без рамо. Това е горната част. Тук на талията има детайл, който добре очертава талията и се разширява надолу към хаша. И надолу е съвсем обикновена. След малко ще пробвам роклите, ако искате да видите как стоят. На мен и двете рокли много ми харесва как стоят. Тази рокля е малко по-зимна, понеже е малко по-плътна, но става и за пролетна и есенна. За лятото мисля, че би била доста прекалено плътна и не би било подходящо. Но другата рокля е лятна. И си представям как ще я нося на някаква лятна почивка, за разходка през деня, за обяд или пък за вечеря дори. Роклята е дълга додолу, с тънки през рамки. Това е горната част за бюста, като тук се връзва с връзки отново. Отзаде е така с еластик. И така продължава надолу, чак до долу. По тялото е роклята и надолу се разширява леко, кафява е на бели цветчета. Много ми допада, защото смятам, че кафява много ми подхожда. И отделно е доста тънка и приятна, даже доста прозира сякаш. Не прозира доста, но си прозира си със сигурност. И това бяха покупките от Remix. Сега набързо ще ги пробвам, ще ви покажа как стоят и започвам да се подготвям за работа, да се гримирам и да си избера тоалета, с който ще излизам след това и с моята приятелка на кафе. Ето я и лятната рокля. Много ми харесва как стои в горната част. Отзад е съвсем обикновена. И чакайте да ви сложа малко по-назад, евентуално да видите в цял ръст как стои. Така изглежда и надолу. Симпатично е, харесва ми.
Ето е и другата рокля. Тя е доста по-елегантна. Много ми харесва тази част тук на талията. Колко много пристяга и подчертава талията. И отзад стои много хубаво. Доста ми допада и този детайл тук в горната част. Абе, много е красива. Тази със сигурност е доста подходяща за вечеря, но е доста елегантна. И не знам реално къде бих я носила. Я да видим хубаво ли си тази чайничко. Не е лошо, но сякаш не ми е любимата комбинация. Смятам, че чайничкото е прекалено крещяща и много се бият цветовете. С черно би била хубав акцент, но с червено и черно по-скоро по-семплачанта. И така, тази ми е много голям фаворит. Добре, това е първият аутфит. Доста е семпъл. Този панталон ми е много любим, защото е супер удобен и в същото време е красив. Сякаш си пасва цветово. Чудя се дали не е прекалено бежово като комбинация. Не ми се струва много празнично и готино. И може би един по-така приятен пуловер, по-мекчък би завършил визията по-добре и би създал повече коледно настроение. Затова се чудя дали да не сложа този пуловер. И хем ще вкара малко контраст, понеже в момента няма особено. Хем ще го направя някакси по-уютно. Така че да пробваме с белия пуловер. Ето и визията с белия пуловер. Смятам да го подпъхна така в панталона. Ама само тук. И се чудя дали да не сложа колан. Може би с коланче ще стане добре. Но със сигурност повече ми харесва като визия. Така с белия пуловер много по-уютно е. Да пробваме с един колан. Въпросът с коланите е дали да бъде кафяв или бежов. И сякаш кафяв ще вкара детайл и топлина и контраст, но бежовия повече би си подхождал. Сега ще пробваме, макар че аз даже не съм сигурна дали тези колани, които си взех, най-вече за палтото, дали няма да са ми супер широки на кръста. Но сега ще видим. Да, широк ми е. Май ще бъдем без колан, защото този колан буквално е супер широк. Но иначе би било хубаво с коланчето, мисля, ако ставаше. Да. Нямам други колани, за жалост. Другите, които са ми по мярка, са черни, а пък не искам да слагам черно. Така че ще си останем така, без колан. Дали да не подпъхна целия пуловер от всякъде. Така. И сега да изкарам малко. Така. Така също не е лошо, но сякаш само отпред повече ми харесва. Само отпред да е подпъхнато, отзад не. Да. Това ще ни е крайната визия. Мисля да съчетая с кафява чанта. Ето кафявата чанта. Мисля, че стои хубаво с нея. Сложила съм и дългата дръжка даже. Така че не, май просто ще бъде с късата дръжка. И това е моята визия. Сега да продължим с грима и косата. Защото все още не приличам на нищо с тази коса. Но ще започнем с грима. Добре,
време е да продължим с гримът. Ето ми го новото несесерче от Тему. Реално съм супер доволна, защото е много голямо. Събира абсолютно всичките ми гримове. Така че затова е супер. Понеже аз преди имах две несесерчета за гримове. Едно с най-често ползваните по-малко и едно с други, които не ползвам толкова често. Обаче някой път искам да ползвам някои от другите и забравям и трябва да се връщам и да ги търся и така. А сега вижте какво става тук. Всичко е на едно място. Да, и ако пътувам, просто мога да използвам по-малко несесерче, защото не бих мъкнала толкова много неща. Тайната на добрия грим се крие в хидратацията. Така че започваме с крем. Използвам в момента този на Skincyclopedia с хиалуронова киселина и церамиди. Добре, взех е това олио на Саяс, което не харесвам по принцип и ми е прекалено мазно, но сега ще се опитам да сложа малко. Ето толкова слагам, понеже една помпичка е тройно на това количество. И поне за моята коса е много. Разтривам го първо между пръстите си и после
нанасям върху косата. Хем за блясък, хем малко да се отпуснат и омекотят тези кадрици. Защото се оказа, че имам около 5 минути, докато трябва да тръгна. А пък аз не, че не съм готова, но това не ми е любимия вид, в който изглеждам. Ще се опитам да разпределя кадриците една по една. Така просто да ги разделя малко. Това е крайната визия. Надявам се след малко да започна да изглеждам по-нормално, не като овца. Тук нещо се случва. Не знае на какво. Май съм въртяла наобратно. Да. Айде сега да завъртим наобратно. Еми да. Да, нещо такова. Нещо такова е, но... Сега ще ви покажа в цял ръст. Ето чайничката. Айде! Чао!